Кубота е на едно от челните места по продажби в България през миналата година. Искаме и през тази да запазим успешната позиция на пазара, заяви по време на изложението Бата Агро Радим Колбек, регионален менеджер по продажбите на Кубота за Източна Европа. За това поздравление за компанията Кубота България, която е наш представител. Тази година ще представим на вашия пазар трактори от новата 7-ма серия, както и трактори от серия GX, втора генерация. На щанда на КББГ земеделските производители видяха няколко ключови модела от М-серията. Най-големият от тях 135 GX с мощност 140 конски сили се предлага и във вариант с активен преден мост. Моделът М9960 с 112 конски сили е предназначен за по-леки земеделски операции, а моделът 8540N е специализиран за лозарово-овощарска дейност. Във връзка с това, че Кубота е собственик на Квернеланд, започнахме предлагането на прикачен инвентар с марка Кубота в Германия, Полша, Франция. Очаква се първият оранжев инвентар да бъде показан на есенното издание на Бата Агро през септември. На клиентите ще бъдат предложени оранжеви сеялки, торачки, култиватори и друг почвообработващ инвентар. През 2016 година към тях ще се добави и зелената серия на Квернеланд – косачки, балировачки, сеносъбиращи инвентар, фуражо, подготвящи и фуражо раздаващи машини.